Сега съм у дома. Наоколо планини и върхове стърчат, гори високи, диви шумят. Потоците кристални и пенливи бучат, живот кипи на всичките страни. Природата отвред, кът майка нежна съща, напява ми песен, любовно ме пригръща. Сега съм у дома. Над мен Еленин връх буде лазурни и свод и мен при себе кани. Отсреща Брича Бор ми праща здрави и дъх на своите Ели и Бори великани. А царев връх от юг издига се огромен с плешивия си лоб и царския си спомен. Сега съм у дома, сега съм в моя мир, мир въжделен и драг. Тук волно дишам ази, по-светло чувствам. Свещен, отраден мир изпълня ми духът. От нов живот талази нахлуват в мен. Трептя от нови ощущения, от прясна сила, мощ и тайни песнопения. Сега съм у дома, сега съм пак поет. В лоното на таз пустиня горска, свята. Разбирам на леса любовни и тих привет, на струите шума, на бездната мълвата. Разменям тайна реч с земя и сини свод и сливам се честит в техния живот. Сега съм у дома, в сърцето съм нарила. Световните злини, тревоги са далеч, за тях е тя стена до небеса турила. Усещам се добър, почти невинен вече. Духът ми се цери след жизнената битва. Вкушавам сладък мир в песни и молитва. Сега съм у дома. По часове, благат край бистрата река, при звучната песен, мечтая илчета. Ил като рел надвесен на бездните стоя и моят ум фаркът блуждае в хаоса. До Господа отива, на мирозданието в тайните се впива. Сега съм у дома. Не съм тук странен гост. Природата всегда, но буйната природа, що пълния живот, шум, песен и свобода, бе моят идеал величествен и прост. Поклон, скали, води, поклон, ели гигантски, вам, бездни, висоти, вам, гледки великански. Сега съм у дома, участник в рилски хор. Аз тук не се родих, тук бих желал да тлея, под горски вечен шум, дълбока епопея. И на Еленин връх под вечно будни взор. Да имам гроб, подир живот, синджир теглила, величествените обятия на Рила.